Аз снимам, аз съм оператора. О, по-назад! О, по-назад, бе! Ево, бе! Снимай ме мене, да се видя как танцувам. Сега снима ли? Да, бе. Деян! Дай, Деяне, върти! Върти! Дай! О, Ники, ево сама! Дай! Как да го удалеча? Съсед тука. Той на Машо далече. До там. Наш Дианчо танцува. Къде е то, бе? Бати букука това. Диди, то не знае къде, бе. О, тия се търкат. О, използвайте презерватив, момчета, че ще фанете спи. То, по-умри, бе. Диди, ако ме удариш, умираш често. Аз ударих себе си. Кристияне, използвай презерватив, нали имаш, бе? Не съмнявай. Аци! Не, пусни. Кой на фитнес, бе? Аре, бе, Фитнеса и на микрофона, Аци фитнеса. Гледай как гледа, бе. Аци е пиян, але! Аци е пиян, Але! Аци е пиян, Аци е пиян, але! Опа! Операторът е малко болен, ама не ще си оправи. Има много свирки, ама нищо. Ави! Мръсницо! Ави! Е, супер якото. Пауза! Бей да снимам Аци, бей! Айде, Аци, пияницо! Чакай, пиел! Идвай тука, няма пиеш! Бейте, бе! Абе, ходете натам, бе! Махни зума, бе, отепа! Как го махнем, ба? И аз съм Аци е леко пиян, той кърка тук пиян. Айде, фитнес, почувствай се! Ники! Ники, носи презервативи, брат! Айде, Денджер! Секси Денджер за диамант сме сега. След малко се прехвърляме в Амстердам. О, гледай го, пиялицата, нека уйде.